Мадечки на сет, добро в моята нова вида. Денес ки си ме погоди музиката на Fortnite. Денес ки слушаваме се от нас. Здраво! Субскрибнете му канал, лайкнете му видеото и така, айде да започнем. Orange Jazz! И аз кажа, правда да се стим, так да е една плана за мен, но за него. Добре. Грузия! Едем. Лайк от двата канала и се гледаме в следващото видео. Чао!